способност. Извадила съм два примера. Ето това по наредбата за правоспособност за управление на електрокари и мотокари е... Мотокар. Кар. Електрокар. По наредба е... ето така. Ниско повдигаче, скоромилно лилоство управление с седящ или стоящ водач или ръчно водим и с придружаващ водач. Това е описанието по наредба. А пък това си му е наименованието, така, нали, което е в, на производителя. Това изисква се правоспособност. Блекач влиза в изискванията за правоспособност за управление на електрокари и мотокари. Шак с пешка. Ето тази, някой ми казват, електрическа количка. Ето повдигано е нещо. Това, е висок, това дори е високо повдигач. Ръчно водим високо повдигач. И за управлението на това нещо, ръчно водим високо повдигач, се изисква правоспособност за управление на електрокари и мотокари. Първоначална и на всеки 5 години потвърждаване, както се изисква наредбата.